Малко след 7 и 10 в понеделник, 25 септември, вие сте с сутрешния блок на BTV. Започваме новата седмица с поглед към темите, които ви вълнуват. Теми, които са свързани с градовете и проблемите в тях. Предстоят и местни избори, нека само да кажем. Така че това са предизвикателства пред бъдещите градоначалници, с които трябва да се справят. Не звучи хич добре това, което сега ще представим на нашите зрители. Мъчителна смърт на няколко домашни любимци вдигна на бунт цял квартал в Пловдивския район Западен. Животните са умъртвени с силно токсична отрова за гризачи. Хората се притесняват, че може да пострадат и малки деца, които играят в района. Повече в репортажа на Емил Кацаров. Мария Русева губи домашния си любимец за минути. При разходка през нощта, кучето й надушва салам край контейнерите за смет. И след минути умира. В рамките, може би на около 5-10 минути, му стана лошо, загуби ориентация. Започна да му тече пяна от устата. И когато му сложих повода, за да го заведа към вкъщи, към колата съответно да му окажа помощ, падна и започна да агонизира. Това не е единственият случай. За съжаление, нашия любимец бретон шпанел Аро, той е едно от кученцата, което загина. Това беше най-отвратителното нещо, което съм виждала, защото излизаше пяна, кученцето трепереше цялото и аз по никакъв начин не можех да му помогна. Нашето куче също пострада, но за щастие оцеля след бърза намеса на ветеринария. И хапна си малко от отровата, вкъщи я повърна. Животните са жертва на опасна отрова за гризачи, която вече е идентифицирана от криминалистите. Беше сложена в краймбершили салам, нарязано, напъхано вътре. В смисъл, някой съвсем съзнателно си е направил всичко това вкъщи. Отровата е ланат, която е забранена за разпространение и употреба в България. Всеки ден съм с децата на разходка и това е нашия маршрут и се безпокоя много за децата. Така в квартала вече дни наред има напрежение кой е мъжът за този случай. Охранителни камери в района обаче са уловили силует на мъж с гумени ръкавици, който изхвърля нещо на мястото, където е открита отровата. Минути по-късно оттам минава домашен любимец, който се прибира вкъщи и умира. Започнах сам да оглеждам камери. Аз видях човек, който изхвърля отровене. Аз го разпознавам като човек. Ние ще търсим нашите права до край, защото квартала вече ни е неспокоен и с всички законови средства. Извършителят трябва да бъде наказан. Не открихме заподозрение в дома му, но синът му е категоричен, че са оказали пълно съдействие на полицията. Дойде полиция, ние помогнахме на полицията, каквото казахте, дадахме им от камерите, им дадахме записи, помогнахме с каквото можем на полицията, това е. Тук не са откривали нищо? Не, нищо не са откривали. Баща ви невинен? Невинен е баща ми, да. От МВР уточниха за BTV, че е образувано досъдебно производство за смъртта на три кучета и вече има следа, по която следователите работят. За тази сутрин, Емил Кацаров.